Искаш ли да вземеш? Ела съм. Няма да бъде. И аз се усмихнах, защото тя го Кажи ни, Ирина, да подклекне малко, само да се виждаме. Малко да кликнеш. Нещи. Айде се вижда като града. Кой ще каже думичките на Калина? Айде. Прей, дали ще приготвим? Прей, дали ще приготвим ястията? Дила става и двете става. Момчета, донесете сушените плодове, чушките и зелето са самите. Трапезата трябва да е отрупана с всичко, което нас да ядем. Не забравяйте да донесете паричката за пинка. Айде. Мамо, тя не иска. Сега тя е лошо, че виждаш температура преди. Тя трябва да попита майката, защо ястията са 7, трябва да са 7, 9 или 12. Защото са 7 и 9 месеца. 12 месеца породихнаха, 9 месеца майката носи своето дете преди да го роди. Добър вечер, добър вечер! Овалила се годината, с дечица, с песенца, с ръбчета, с телета, с млади агнета, с яренца и пиленца. Амин, дай Боже! Деца, додай се пък всичко на суфрата. Сега можем да празнуваме. Отлична водички. А още бъбрица с вино и дълбока паница с вода. Всичко от нашите ниви гърди на суфлата край нея съм вода. Тя като шетеник тайно сети между стъклата потънали в кръж. Сатера щупа пита къснети, вяра надежда край жиката сеж. Аз къстита се запаля, тук пред малки Исус, да молитвата го пъна и се каже Исус. Тази вечер Бог се ражда, Божа майката роди, както мама нас ни пази от неволи и беди. Дядо Божи от небето, милостиво погледни и на мама и на тате, здраве дай и дълги дни. Нека през силната година по-богатата е земята, по-скорена е труда. Служите камбани, вие коледари
Кой коледо, мой коледо, родило се Божие чедо, с радост млада, с песни стари, пеят звънка коледари. Идват гости доброчести, дрето носят цвети вести, коледната вечер свята слънце навала земята, че ще бъдат утрените по-богати творчески. Много ти си. Добър вечер, домакине. Ние ви носим блага вест. Светъл празник настъпи днес. Бог Исус роди се днес. Честита Коледа! Честита Коледа! Много път пътувахме. Кални зони пребрахме. Кажи, държи на мен.